В Канада бях 7 години, като тръгнах там от абсолютната нула. С $100 в джоба кацнах в Монреал. Просто минах през всички абсолютно стъпки. Нали? Улицата, хранене по църкви за бездомни, какво ли не съм работил, а компютърен техник, графичен дизайнер и така нататък. Въпросът е, че просто минах през всичките стъпалца. Живеех в квартал за средната класа. Колата, заплатата беше много висока. Седях си в офиса, гледах там едно късче небе между небостъргачите, нали, как се... И в същото време исках да съм там навън, нали, пък не може, защото си обвързан с някакви чужди идеи, работиш за чужди хора, за техните мечти. Просто в един момент си събрах багажа и се прибрах. И аз идвам. Айде ти ще я водиш. Идвам. Я да има. Айде, Зайде. Опа! Айде ти. Когато се върнах в България, се запознах и с жена ми. Намерихме това местенце, което е в района на Търново. Даже когато дойдох, видях къщата, разбрах, че съм я виждал преди. Нали, в сън или видение, съновидение, просто боровете, всичко. Нали, както си беше, така си я бях виждал. Нали, няма случайни неща. Пасна ми мястото от раз. Айде, аз ще го сложа само на една купчинка, ти го разнеси. Тук се опитвам да приложа възможно най-щадящия метод спрямо земята. Исках да докажа на себе си и на другите, че това е възможно. С минимум ресурси ти да постигнеш една самодостатъчност. 8 години вече опитваме и виждам вече добрите плодове. Виж къщурката. Виж? Гнезденце. Гнезденце от као, виж от пръст, клонки, как е носило и вътре си отгледало си дечицата. Обаче сега са отлетели. Вече са отишли на топло някъде на юг. Ела да се покатерим да видим. Може да го видим отблизо обаче, ако искаш. Искаш ли да те вдигна да го видиш? Да, може. Виждаш ли го? Да. Има ли някой вътре? Не виждам. Няма ли някоя главичка там? Не виждам. Не се вижда. Значи са отлетели вече. На пролет ще ги чакаме пак да дойдат тогава. Сега, ако отрежат отдолу, предполагам, че пак ще стане същата лилава роза като преди. Както беше преди 10 на години. Обаче за сега се върне в дивото състояние. И си е пък много хубава шипка. Правим чай, мармалади, какво ли не правим от нея, така че като го няма уханието, пак си го има, но за кратко. Като няма красотата на розата, има пък ползата на шипките. Малки се роди вкъщи с моя помощ, нали, аз асистирах и това си беше съвсем съзнателно решение. Това да му е роден дом, а не болницата да му е родния дом. Нали. В българския език има тази дума роден дом, защото се раждали децата от дома. Още от самото начало започнахме да комуникираме с бебето. Такъв вид комуникация създадохме, че то ни казваше своите потребности и резултат от това беше, че го отгледахме без пелени. На нас ни казваха, трябва да се захранва, трябва еди как си. Тя слушаше своята интуиция, захрани го чак, когато му поникнаха зъбите. Детето си е здраво, то беше на кърма до 3 години.
Това, което всъщност света в момента предлага на децата, на нас, това е културата на войните, културата на насилието. Самия факт, че самата медицина използва същия подход, нали, тя лекува с атакувайки. Тя не подпомага тялото, тя атакува с калпели, с радиация, с химикали. В училище как се прави? Съревновават се децата. Кой е пръв? Кой ще получи по-големи оценки? Нали? Тази култура, тя вече си заминава, тя си заминала вече. Тя не може да даде на детето ни това, което ние искаме, просто ние решихме да го дадем на него. Нали, защото нямаме време да чакаме. Културата да се сети, да даде алтернатива на детето. Начинът, по който ние се опитваме да възпитаваме детето, това е първо да имаш пълно доверие в детето. Например, детето иска да борави с нож. Нормалната реакция е не може, нали, ти ще се порежеш, това. Тоест негативна реакция и същевременно внушение на детето, нали, ти ще се порежеш. Значи това, което ние правим е, аз съм до него, то реже, нищо не казвам, само наблюдавам, но никога не му казвам, не, това не може, защото има период, в който детето трябва да го прави. Трябва да опита. Но когато е скъсана нишката, родителя просто не разбира нуждите на детето си. Не усеща неговите подтици, вътрешния му свят. И оттам идва вече, че той смята, че е достатъчно то да е нахранено, там да има електронната игра и да не го занимава, нали? Той ходи на предучилищна, а на него му е много трудно, защото изведнъж попада някъде, където го слагат на един чин, седи там, някакви абстрактни картинки, той трябва да ги свързва. И какво става? Учителката казва, той не върви с другите, започва да го изолира, детето се комплексира и това е една позната история, която се случва с хиляди деца. Разликата е, че там родителите нямат време или нямат желание да разберат детето и го пускат със системата, докато тя просто не го матрицира и не го вкара в кълъп и то не стане като всички останали, да загуби този безценен вътрешен свят. Аз не искам детето да попадне в това масово училище, защото там става едно подравняване, подрязване. Т.е. всеки, който стърчи, той бива подрязван наравно с останалите, независимо от неговите таланти. Има ли някой? Има. Я направи ехо. Ехо! Освен това, там преждевременно се развива логиката, губи се фантазията, детското се губи в детето. Детето до 8-та година трябва да се занимава изцяло с природни елементи, с фантазия, с театър, с въображение, с ръцете да работи. Целият сол пипер се изля. Браво на тебе. Сега после какво да направим? Айте ги остете да издохна. В момента се надявам и разчитам да дойдат хора, да се съберем и да си гледаме децата по новия начин. Той до година трябва да започне задължително вече училище и въпросът е голям. Нали, дали да го вкараме в системата или вече тотално да се изтеглим оттам с цената на всичко. Нали, защото там пак ще има рекет, ще има глоби, ще има заплахи, нали, и така нататък. Дали да поемем всичкото това нещо. Дори имахме идея да отидем в Канада. Защото, нали, там това е съвсем нормално и достъпно детето да си е домашно обучение или да учи в Монтесори училище и така. Смятат ни за странни хора,
но техното време ще дойде. Ако те се вкарат на сила в нашите условия, те ще избягат. Той е все едно да откъснеш една зелена круша. Ето, тя е твърда, тя не е готова. Когато откъснеш, тя не става за ядене. Тя трябва да озрее. И като озрее, тя просто сама си пада и си отива там, където е мястото. Също и с тези хора. Нека си седят в градовете. Нека, защото тук имаше случаи. Дойдоха градски хора. Отидоха в гората и я подкараха наред с резачките. Това са килийките, само че тези са празни. Значи трябва да си доведем майка. Не е въпрос на екстравагантност да дойдеш и да живееш по нов начин. Това е въпрос на необходимост. И тя като дойде, тя ще си снесе и тук яйцата. И тук ще се напълни с пчелички, работнички. Ако в един момент изчезнат ресурсите, а това рано или късно ще се случи, хората няма да са готови. Така че просто опитваме. Не мога да кажа дали сме прави или не. Плодовете ще покажат, времето ще се покаже, но важно е да се опитва. Рамките и ще отидем да направим свещи от него.